Започваме нашата пчеличка от крилцата с магическо кръгче. Как се прави това магическо кръгче? Хващаме крайчето на преждата между показалеца и палеца ни и я увиваме между първите два пръста по този начин, като е важно да се получи ето това хиксче тук, което виждате. Мушкаме куката отдолу, после отгоре и изтегляме по този начин. Това е нашата цел, това е нашето кръгче, към което се стремим. Завършваме с една синджир бримка нашето кръгче и по този начин имаме кръгче, което можем да регулираме в двете посоки, т.е. да става по-малко, по-голямо. В него ще направим 8 ниски пълнежа. Ето го първия. Защо 8? Защото когато плетем с плюшена прежда, по-хубави кръгчета се получават, когато започваме с 8, а не с обичайните 6 ниски пълнежа. Ако започнете с 6 ниски пълнежа, е много вероятно да ви се получи по-скоро форма на палатка, отколкото на кръг. Затова е хубаво да започнете с 8. Като след първите 3 обикновено гледам да стегна кръгчето. Ето по този начин. Да остане съвсем мъничко. Защото в противен случай, когато направя всичките 8, после много трудно се стяга и често тази прежда, за съжаление, се къса. Направих 3, продължавам с 4, продължаваме да си плетем в същото кръгче. 5, 6 ниски пълнежа, продължаваме с още 2, макар че сме свикнали с 6, продължаваме до 8, имаме 7, 8. Така, това е нашето кръгче, с което ще стартираме нашите крилца на пчеличката. От тук нататък ще направим по една наддавка във всяка една бримка. Знам, че с плюшената прежда е доста по-трудно да се виждат бримките, но въпреки всичко, приблизително може да предположите къде се намират бримките ни. Трябва да внимавате да захващате и двете крачета на бримките, след което да направите по 2 ниски пълнежа във всяка една. След като на миналия ред сме имали 8, значи сега трябва да постигнем 16 такива. Виждате как бримката се вижда трудно, но все пак не е невъзможно. По този начин трябва да направим 16 ниски пълнежа или по 2 във всеки един от миналия ред. Продължаваме. Така. Аз направих 6. И с чудесата на монтажа ми остават само още 4 да направя. Това са 13-то и 14-то, а трябва да стигнем до 16. И ето я и последната бримка, в която трябва да направим още 2 ниски пълнежчета. Когато завършим нашите 16 бримки, накрая завършваме крилцето с една залепена бримка по този начин, която ни осигурява едно завършване, което няма да се развали. И след като отрежем конеца, можем да го изтеглим. Можем да го изтеглим без повече да се притесняваме, че ще се разплете. По този начин имаме нужда от 2 крилца за нашата пчеличка и преминаваме към следващата част. Продължаваме, като сега започваме главата на нашата пчеличка, отново с магическо кръгче. Отново прокарваме куката първо отдолу, после отгоре и изваждаме през така полученото кръгче, като завършваме с едно синджирче. Сега отново ще покажа как се получават ниските пълнежи в началото с магическото кръгче. Така. Пъхаме куката през кръгчето, хващаме конеца, който имаме, изкарваме го през кръгчето. Имаме в момента 2 кръгчета на нашата кука. Отново хващаме конеца и го прекарваме през двете едновременно. Ето така изглежда нашата бримка нисък пълнеж. Виждате как има 2 сегментчета, 2 крачета, които я оформят да прилича на английско В. Това означава, че сме работили правилно. Отново през самото кръгче хващаме конеца и го изкарваме от кръгчето. Хващаме втори път конеца и го прекарваме и през двете. Ето виждате, в момента имаме 2 буквички английско V. Това означава, че сме направили 2 ниски пълнежа
Продължаваме по същия път. Отново хващаме и прокарваме през двете. Това ни беше номер 3. Трябва да направим 8 такива. Но, както ви казах, магическите кръгчета се стягат много трудно, когато имаме много ниски пълнежи. Затова още след третото аз ще го стегна и ще го оставя мъничко, колкото да може да се работи в него. То ни остава ето тук в началото, в основата на бримките. Ето така имаме номер 4, номер 5, номер 6, 7 и последната ни бримка. Виждате как всички тръгват като лъчи от едно и също място. Там е нашата дупчица, там е магическото кръгче, където трябва да извадим конеца и имаме последна бримка номер 8. Ето така изглежда кръгчето. Ето виждате по ръба всичките тези малки буквички английско V, които са нашите бримки. Сега в тях, във всяка една такава, трябва да направим по 2 нови бримки нисък пълнеж, или това означава наддавка. Важното е, когато правим тези наддавки, да внимаваме куката ни да минава и под двете кръчета на бримката по този начин. И така, в тази дупчица правим 2 такива ниски пълнежа. 1, 2. Следващата, която трябва да направим, ето тук се виждат къде са кръчетата на бримката, минаваме отдолу под тях и правим 3, 4. Така, преглеждаме си сега внимателно. Виждаме къде са. Ето тук ни беше магическото кръгче, което имахме това. Тук са ни бримките и виждаме, ето тук са двете кръчета на нашата бримка. Тоест, ние трябва да мушнем отдолу под тези кръчета и да направим следващите ни ниски пълнежи или следващата ни наддавка. Така, мисля, че до тук станаха 6. След това имаме 7, 8, 9 и 10 са заедно. В следващата ни бримка 11 и 12. След това имаме 13 и 14 и ми остават последните две. Докато ги направя, ще ви кажа, че ако за първи път хващате да плетете играчки на една кука, е хубаво първоначално да потренирате с прежда, която не е плюшена, тъй като при нея можете да видите много по-ясно бримките и много по-ясно да виждате какво точно правите. Ето сега в случая, понеже преждата е жълтичка и е доста светла, може ясно да се види къде са нашите бримчици. Виждате как хубаво седят като зранца от царевичка наредени. И ето тук виждате тези така образувани буквички В, които показват нашите бримки. Сега, след като имахме първоначално 6 и сега вече, т.е. първоначално 8, извинявайте, и след това ги удвоихме, бримките станаха 16, можем да си ги преброим дали сме работили правилно. 1, 2, 3, така, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Така, правилна бройка са ни бримките, т.е. продължаваме от тук нататък да действаме, като следващата ни стъпка или така обозначения ни наш трети ред е да направим по един нисък пълнеж в следващата бримка и по една наддавка в следващата. Т.е. ако броим 1, 2, 3 са заедно. Така, 2 и 3 са заедно. След това имаме 4, после имаме 5 и 6 са заедно. 5, 6 са заедно в една и съща бримка. И по този начин продължаваме. 7 е самичко, после имаме 8 и 9 са заедно, т.е. 8 и 9 са наддавка. По този начин продължаваме, докато стигнем общо 24 бримки за този ред. След като сме направили 24 бримки, нашата плетка изглежда по този начин и следващата ни работа е да направим четвъртият ред, който е от
отново 24 бримки. Какво означава това? Че този ред няма да правим никакви наддавки, а просто ще повторим същия ред, ще повторим бримките от миналия ред и просто ще правим само по един нисък пълнеж във всеки един нисък пълнеж от миналия ред. Можете да сложите маркер на последната бримка или на първата от новия ред. Аз предпочитам да си броя. В момента не са толкова много редовете, така че направо ще ги преброя по този начин. И трябва да стигнем до 24. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тук е хубав момент да ви кажа, че ако много сте харесали тази пчеличка, която плета в момента, имате нужда от материали за нея, можете да си ги поръчате от моята Facebook страница събота след обед или в Instagram. Също се предлага пълен комплект с материали, които ще са ви достатъчни за направата на 2 такива пчелички, включително кука, игла, всичко, което ще ви потрябва. 16, 17, на 18 сме тук. 19, 20. Остават ни още 4 до 24, 21, 22, 23 и последната ни е 24. Сега, заради това, че нямахме надавки в този ред, можете да видите, че вече се оформя главата на нашата пчеличка. Вече не е кръгче, вече придобива овална форма и понеже ще е време скоро да включим кафявия цвят, сега ще ви покажа